Потребители на YouTube. Аз съм Nixon Place и това е unboxing на iPhone 6 с Grey Space 64 гигабайтовата версия. Тук отдолу имаме фокусиране. Ай, мафак. Имаме нещо нефокусирано. Добре, се едно. Имаме някакъв текст. Пише, че iPhone 6, Space Gray, 64 гигабайта. Не, не се фокусира. Отстрани кутията имаме iPhone 6 и отгоре имаме лелефен iPhone. Не, всъщност имаме iPhone, не iPhone 6. На кутията, ама и така става. Вътре в кутията няма нищо. Отгоре, най-отгоре имаме телефонът, който е супер готин. Отзад е това, отпред нали, телефончето. Телефончето е пуснато, сме скъв. Работили сме с него. Ставаме телефон на страни. Това го махаме. Вътре в кутията имаме книжа, ирподове, обикновен чарджер и Thunder, Micro Thunder, мисля, че се казва, или Mini Thunder кейбълче, което зареждаме айфона, което е готино. И става за двете страни. Смисъл, в ней като при USB, толкова му ще в едната, това да не стане. Тук имаме книжа, в които имаме книжки, два стикера на iPhone, на Apple. Мисля, че няма да е нужно да ви ги показвам, защото всички знаете какви са стикерите на iPhone. Надявам се да е. Значи това беше от мен. И довиждане.